И здраво дече, овде ProGamer GG. Денес ќе ви покажам со мојот брат Джет Марио Иванов, како мали, како правиме бомби. Па и го палевме ова со палјач и трај пишува, ако пишуваш, го палевме со палјач. Чекај. И како што гледате, абе, нема да велики. Обичта не треба маса. Абе, ти виж колко ти трябва да... Пичко. Дай нож да ги сечеш. Човек е сечеш. Трябва да измогли това. Да ми затопче. Оди пробай ти, бе. Шо ќе виткаш? Ти изгоре това после. И па надворки и палиме. Толку ли си абдал? Пичконче, една телефон. Ама защо палиш? Чекай да ги обискам бърз. Не, бе, така. Коната. Кој сака нека биде? Ги обискам бърз. И шо ки ги залепи? Пичконче. Ту си, бе. Пичконче. Едно, Две. Да виж, ти по-ми правиш. Три. Кой е Марко? кидат. Кой е Марко, бе? Кой си си, бе? Ви бомби. Е, там свърнува. Видиш, нека ви. Знам, пробай. Дай. Леле, ще Дай, правим. Бомби бе ќе правим. Леле. Абе, не снимам клипа, айде сам не знам. Ами Гори. не така, бе. О, дечки! Не така, бе. Добре, ти ќе запалиш. Кида, ой, твърли нагоре. Да, твърли ќе опане. Толку ли сте? Ой, го запали одма. Учи. Твърли. Надвор. Оло! Надворки ги палиме. За свърлец. Деца, надворки ги пали. Надворки ги пали. Надвор. Оди ми до барана. Ей! Айде пали целото. Пусти го на земята. На земята го пусти. Пали. Чик. Ах, моето изгъсна. Пали бе, па. Абе, ние вака не правихме по-рано, бе. И да тема. Така не прави. Да видим какво прави. Тути бе. Айде, ти се прави цял свет. Тук горе от топчето. Така, ако он ще смачка по... Пусти. Ух, вриз. Дай го. Абе, кой снима? Я! Ох. Вака, Йоне, гледайте. Снимай. Хубаво, бе, снимай тука. Йоне. Дай бе, тук стигна телефон. Кажи, шо. Снимай, гледай. Не ли как го изгорихме? Дай нож. Не ли трябва нож, имаме. Абе, бам, тука. Абе, не тука, бе, Йоне. Абе, ти си що не може да го вземам, Абе, я не мога да чувствам. Да. Пали тука към. Колесото. Това, ние сме как го похвалил. Чакай, бе, я имам палjač, бе, пичко. Дай едно. Дай стъпче. Дай го. Дай го пробушам. Да го бушим. Чакай, дай. Повели, снимай. Чакай, пали. Му неговата. Пробуши ли? Чакай. Абе, нека бе, просто да му стане жарче. Те така. Айде. И бака ще викаш да пада. Айде, запали. Извини, да му станало пълко. Гледай. Дръжи. Леле. Ай, пали.
Добре. Я пиша дома. Пали го, Йоне, пали го ме тука. Ости го, ки запаля он. Запали се да го е, не. Чекай. Ами, не ме опрема доволно, дечки. Палjač nema. Нема опрема. Тоа е тоа. Абе, гледай, Кирби, тука почна ке мети, шак ти виж. Не. Слушай ли нещо? Изел тоне. Не външам. Дем се май си татко, не се ли? Скопи, мама. Пусти тук. Колко Кирби ти има, леле, почна ко... Нек ми бутай, бе, маймун. Почна ке изфърлям едната. Да. Чакай. Не мога се пожути яйце. Сними, бе, сними. Да я сними. Якай, дай да сними. От камерния се фаќа. Айде, бре. И... Гледате? По-голяма дупка имаше и ставим петардата внатре и пука. Не, Кирби. Отиде. От другата гледа. Абе, мушляна е да ти го мушне баба на тебе. Хвърли го е. Да, не го се павам, да. Хвърли кошите, не можеш кошо. Гледате ли го той там? Не се види, защото ще е там. Чакайте. Ке зумирам. Зум. И Zoom in dynamic. ако гледате там, но не се види, откъде се види како пичко манчо. Зум. Не, тато. Айде, не, кой да е. Прълай в топчета. Ето. И комшите го фърлили, и комшите. Нищо не се види. Неки Кирби. Заглавни се напред. Не си може да и дечка, ако свигаше овој клип, обезно лайк, subscribe и пас.